Вие сте отново с подкаст Разговори с Емилия. Днес моите събеседнички Александра Лопес и Даниела Манова ще ни разкажат какъв е живота на ромската жена. Здравей, Даниела, би ли се представила? Здравей, Емилия. Аз съм Даниела Манова, на 31 години съм. Завърших средното си образование в 135 училище. В момента работя като сътрудник социална дейност. В Фондация Здраве и социално развитие, общо взето, работя с социално слаби хора. Помагам и навсякъде, каквото трябва да се свърши с тях, по лекари, по институции, навсякъде ги следвам и им помагам. Това е много интересно за мен, да ти кажа. Интересно е доста. Също така се възхищавам, че помагаш на хората. Алекс, ти би ли се представям? Здравей, много съм щастлива да стигнем до този момент. Здравейте на всички, аз съм Александра. Работя като домакиня и съм в процес на откриване на козметичен салон. Радвам се, че съм тук при теб за твоето интервю. Бяхме си говорили преди 2 години точно за това и съм щастлива, че този момент е реалност. Да, само да отбележим, че преди 2 години ние въобще не знаехме, че това нещо и действително ще се случи да си мина гости. Предаване. Даниела, какво мислиш за жените, които не са успяли да завършат средно? За ромските жени? Като цяло, това е сложен въпрос. Аз не ги подкрепям, че не са завършили поне средно образование. За мен тук, как да кажа, родителите са виновни, нали? Децата също са виновни. Лоша среда, със сигурност. Не ги подкрепям. Трябва една жена да завърши поне средно образование. Поне това. Да, съгласна съм. Ами ти, Алекс, какво мислиш? Аз съм съгласна с нея, защото ако няма това образование, няма никакво развитие в живота. Да, но аз също това, като наблюдение и човек от квартал факултета, наблюдавам, че много родители се стараят да образоват своите деца, но самите деца някак си са непокорни. В предишния епизод с Александър сме говорили точно по тема образование и деца и наистина има много деца, които губят интерес към учението, за жалост. Но на база на какво, дали, както казваш ти, средата, в която се намираме. Лошо възпитание. Лошо възпитание. Родителите ги възпитават погрешно. А може би защото преди това тях са ги възпитали лошо. Това върви поколение наред. Тук трябва държава, която да стои за тях, да ги наказва за това, че не учат. Дани, ти си майка на 2 прекрасни деца, да са ти живи и здрави. Как виждаш бъдещето на твоите деца? Как виждам бъдещето на моите деца? Да завършат средното си образование, да завършат висше образование, задължително. Вече те каквото си изберат. Да, но ти казвам, каквото им харесват. Средата също е важно и след като те също живеят в квартал факултета. Мислиш ли, че това ще им пречи? Не мисля, че ще им пречи. Защото аз няма да позволя да контактуват с хора, които не са за тях. Ще ги насърчавам да са с цигани, защото той си е циганин, няма как да го променим. Ще ги насърчавам да са цигани, защото циганите са доста отворени хора. Просто не са образовани. Да. Знаеш ли, че ако ромите бяха образовани, представям си какъв ще да бъде света. Много пъстър. Много цветен. Да, точно. Пъстър ще да бъде. Според мен е много правилно да подбираш още от дете приятелчетата, с кого общува, за да може средата му да бъде само с по-интелигентни хора след време, за да може в бъдеще и той някак си да не се отклони. Алекс, ти нямаш деца, но в бъдеще, дай Боже, да имаш. Как си ги представиш? Нямам чак толкова силно въображение. Като че ли? Как мога да си ги представя? Аз живея извън факултета и при мен нещата ще бъдат много по-различни. Да, щом си извън факултета, ще са по-различни. Със сигурност, но както се казва, и кръвта вода не става. Ромската кръв кипи във всяко дете, както в родилното, когато бях, общувах с една жена, която не е от ромски произход и казва, знаеш ли как ще разбереш кое бебе е ромче, кое бебе не е ромче. Когато вика надуеш музиката, ромското бебе, понеже има ромска кръв в себе си, започва вика да рита и да танцува. По това вика ще разпознаеш, че е ромско бебе. Забелязали си, че първото, което учим едно бебе, го дигаме нагоре да танцува. Да, и аз съм направила. Това е първото, което го учим. Едно дете. Да, сякаш танците са в кръвта на ромите. Какво мислите за ромските жени? Като, да кажем, какво мислите за това, че много често една ромка пренабрегва себе си и се отдава
ежедневие само на чистене, готвене и това как да задоволи нуждите на своя съпруг. Аз мисля, че това е много отживелица. Вече жените не са така. Работят, разхождат се, излизат, водят си децата на училище, прибират ги. Вече всяка втора жена от ромската общност, от ромската етност, първата й работа е да завърши, за да изкара книжка, за да може да е свободна и да отива където си иска. Ти какво мислиш? Да, така е наистина. Аз съм го забелязала. Да, но за жалост има и такива, които не могат. За жалост аз наблюдавам, че има много жени, които се отдават само на домакинство и наистина много пренебрегват себе си. Да, нали, като ставим външния вид настрани, имам предвид да излиза на кафе с приятелки, да има малко лично пространство. В днешно време, аз казвам честно, много малко жени наблюдавам свобода. Това зависи от мъжа, от мъжа до нея. Ако й даде свобода, тя ще има свобода. Ако не й даде, тя естествено, че няма да има свобода. Това зависи от мъжа до нея. Точно така. Да, за жалост, мъжете роми са много ревниви. Недоверчиви. Не чак да са толкова ревниви, просто жените им ги провокират. Значи, и това е те затова ревнуват. Не може без да си провокирам да Без ревнувам провокация жена. няма ревност. Да, но има и такива. Слаба психика. Да. Според мен са провокирани повечето от мъжете си. Да, но виж, може би заради това, защото са свикнали да се отдадат, една жена да се отдаде, нали, една жена ромка да се отдаде повече на домакинство и когато деля малко повече време за себе си, те почват, нали, например, ти как така изведнъж ще доделиш време за себе си, от кога така, ама ти до сега само готвиш, чистиш. Нали, всяка една жена има нужда от пространство, има нужда от това мъже до нея да й дигне самочувствието, нали, като жена говоря. Според мен, още в началото на връзката ви, ти учиш мъжа ти на всичко, което се случва в живота ти. Смисъл, ти го учиш на това да се гласиш, да излизаш, да се разхождаш, да си такава. Ако го научиш ти да си стоиш вкъщи, да чистиш и да готвиш и да правиш всичките тези неща и после изведнъж нещо ти стане и почваш да се гласиш и да излизаш, той няма как да го приеме това нещо. Това означава, че ти имаш някакви други сли, нали, в главата ти. И дори да нямаш, просто той... Повечето жени имат. Да, сигурно. Съгласна съм. Не може 10 години ти да рубуваш на мъжа ти, да чистиш, да готвиш и изведнъж отвътре така нещо да изглеждаш добре и да излизаш и да се разхождаш. Това си има причина. Да, може и да има причина. Може и да е трета личност, може и да е просто самочувствие. Има си причина в повечето случаи. То самочувствието човек или го има, или го няма. Не може изведнъж тук така да се появи и да почне да си обръща внимание. Една жена или се поддържа, или не се поддържа. Аз така мисля. Разкажи нещо повече за себе си и за работата си. Моята работа е сложна. Доста сложна. И да тръгна да ви разказвам, то е дълго и широко. Общо взето помагам на социално слабите хора. Подпомагам, това означава, поемаме ги, как да се изразя, работиме с тях, опитваме се да ги интегрираме, опитваме се да ги научим на нещо, да се справят сами в живота. Защото повечето хора не се справят сами. Били дал нещо за пример? Чакат институции, чакат държавата да им помогне. Те като не искат да си помагат сами, държавата няма как да им помогне. А ние се опитваме да ги учиме да си помагат сами. Това е хубаво нещо. Има ли развитие в това нещо? В някои случаи има развитие. В някои случаи никакво развитие, повече пропадат нещата. Ядосват ли те? Да, всеки ден се прибирам ядосана. Нали? Да, и изморена. Изморена със сигурност. Изморена със сигурност, защото денят ми е натоварен. В смисъл, аз от септември, сега лятото почиваме, от септември като почне единия на училище, втория на училище, след това на работа, после да ги прибера, после вкъщи да направиш нещо, домакинска работа, евентуално да ги изкъпеш, да ги нахраниш и да легнеш, да спиш. Да. Алекс, ти разкажи нещо повече за себе си. Кажи, какво те интересува, чува си за семейството, нещо за неангажиращото, питай какво ти е любопитно. Това да разкажеш нещо повече за себе си. Коя е Александра Лопес? Работя доста много часове и нямам време за себе си. Доста съм ангажирана. Каза, че ромите не работят, напротив, много работиме. Мога да кажа, не съм расист, но казвам моето мнение. Българите повече занемаряват работата си
Не искам да обиждам, казвам това, което виждам, защото аз съм сред много българи, абсолютно всеки ден в ежедневието ми. И мога да кажа, че ние сме много по-отговорни и по-сериозни в последно време. Може би преди е било обратното, но сега виждам огромна разлика. Няма кой знае какво интересни неща покрай моя живот. Обичам да пътувам, да обикалям. И казваш, че няма интересни неща. По какво е? Няма в последно време. Имаше. Бях на 19, когато обиколих Европа и като че ли аз вече живях това, което искам и сякаш нищо не ме влече чак толкова много. А не мислиш ли, примерно, че е време да създадеш семейство? Ами, мисля го. Започнах да го мисля. Започнах. Разкажи ми за последното ти пътуване с мама. Как беше? Беше супер, беше много интересно. Запознах се с доста хора от азиатския континент. Беше много интересно. Не ми вярваха, че съм циганка. Поради? И поради сигурно цвета на кожата ми, не знам. Аха. Не ми повярваха и беше много интересно и много хубаво. Планувам за Дубай и за Йордания до края на годината да отида. Като цяло това са ми плановете за тази година. Обичам да пътувам. Ако в куфара ти има място за мен. Ще се намери? Значи го обмисляш това за семейство. Да, обмислям го. Чувствам се готова. Дани, какво би я съветвала? Какво е необходимо в една връзка, за да може семейният живот да е, как да кажа, на здраво ниво? Виж сега, За да може една връзка да бъде... Това си зависи от хората. Отношенията на първо място. Отношенията Много е с важно отношение. гаджето и зависи той какъв човек е, примерно. За мен трябва да си широко скорен човек, Точно да не така. обръщаш внимание на дреболии. Точно така. Защото като тръгнеш да си дребнав човек, ти няма да просъществува брака ти. За или против изневярата сте? За прошката с изневяра? Зависи от обстоятелствата. Примерно, при мен, ако нали, не дай Боже, ако се случи такова нещо, първо ще го обмисля много добре как да постъпя, за да не си ощетя децата. Защото те са на първо място децата ми за мен. И бих се замислила на това. Какво да правя след това? Дали ще му простя? Аз със сигурност ще му простя. Защото няма да отхвърля Не го чуех. 15 годишен брак заради едната изневяра. Но ако е изневяра, Веднъж. не, ако изневяра, телесна изневяра. В смисъл, ако за една вечер е бил с нея, това бих могла да му простя. Но вече ако е на духовно ниво, да се влюби в нея и да Продължи така. Да продължи, това няма да го прости, защото той вече мен спрял да ме обича, влюбил се в нея, пътищата му са отворени. Да не бъде. Ти какво мислиш за това? За изневярата? Да. Всеки един човек. За или против прошката си? Не съм против. Всеки един човек може да се подаде на някакво такова изкушение. Както каза Дани, да не е само на духовно ниво, иначе всеки един човек може да се подаде. Колкото и да обича и да си представя, че е влюбен, хората доста често бъркат чувствата си, любовта, обичта, свикването и уважението. И в един дан момент може да се появи такъв човек, че наистина да осъзнае, че е влюбен или че обича. Бъркат. Много бъркат. Да. Бъркат. Не са И сигурни. мога да кажа, че съм за прошката. Всеки може да сгреши. Хората не сме безгрешни. Така, нека да подчертаем на нашите слушатели, че сме на открито и се намираме в двора на фамилия Манови. Бих казала, че наистина фамилия Манови са много известни в квартал Факултета. Предишният ни разговор с Сашо беше на тема образование. За децата си говорихме. Сега тук е неговата майка, госпожа Манова, Йорданка Манова. Здравей! Здравейте! Би ли се представила? Да, аз съм госпожа Манова Йорданка Манова, майка на Александър Манов и малко така звучи втора майка, айде да не кажа свекърва на Даниела Манова. Включих се малко така изведнъж в разговора, защото бях слушател, тук сме доста хора и проявих интерес и аз да се включа, защото ме боли много. На мен ми е минал живота в това училище и съм дала много от себе си за нашите ромски деца и никога не съм работила за парите и за заплата. Знаете какви са били заплати на учителите едно време. И сега пак не стига заплати за този психически труд. Това съм го приела като мисия и се радвам, че успях да прехвърля мисията си върху сина ми Александър Манов, защото колкото повече деца ограмотиме, ние се чувстваме много по-щастливи, по-удовлетворени от професията си.
Аз искам да споделя, не знам, този мит вече да го измия, защото непрекъснато се показва по телевизията само най-лошото за ромите. И едва ли не всеки си представя, знаете, най-големи ромски квартал, че във факултета е най-страшното. Дойдеш вече, ще убиеш, ще изнасилат, проституция имало, наркотици и така нататък. Да, има, както в цяла България. Но не е така. Квартал факултет се живее много спокойно. Всичките страшно се разбираме. И другото, което искам да кажа, много децата ни вече завършват средно образование. Повечето от тях са интегрирани, работят надолу по молове, по заведения и така нататък. Отделно родителите също. Всяка майка, всеки родител почти има работа. И най-важното за интеграцията, за която говорим, всичко е семейната среда. Значи едно дете, когато е възпитавано добро и родителите са му посещават до училище, естествено, че детето ще е такова. Аз от моята позиция казвам и сега наблюдавам, че родителите страшно държат, въпреки че някои родители не са ограмотени, не са учили, вече тенденцията им е децата да завършват. Страшно много искат. Искат да пробият децата, даже да научат в нашето училище, повече държат да слизат надолу, за да са между българчета, да се интегрират по-бързо. И нещата се оправят. Разбира се, при нас сега става малко по-бавно, това е нормално. Да не говоря, че нямаме абсолютно никаква подкрепа от нито една институция. Всеки иска да помогне, сумат и организации, проекти и така нататък, но до сега никой не е помогнал с нищо. Говоря за училище. Във всеки клас имам по 3-4 деца, които идват на училище, без да имат пари за закуска. Аз всеки ден купувам по 4 пици и по един сок, за да идват деца. Да не говоря за обувки, да не говоря за дрехи. Само и само това дете да успее да завърши началното при мен, след това ги крепим да завършат горен курс. Идват сумати организации, обещават, но никой с нищо не помага. Ние сами се борим. Обикаляме, знаеме проблемите на родителите, на децата. Абсолютно сме се отдали изцяло и душите сме си дали за нашите деца. Но имаме огромна разлика. Сега не искам да влизам в подробности и сама да се изтъквам, но децата, които са учили при нас, това е едната е Алекс, тук до мен седи, това е моя ученичка до 4-ти клас. Тя ми дойде от друго училище, във 2-ри клас. Значи в другото училище се води училище, смесено училище, нали? Тук сме повечето 100% роми в квартал факултет в училището. Тя дойде без да знае една буква. Защо? Защото там няма приема, защото е циганка. Не обръщаха внимание. Госпожата слагаше да седи отзад на последния чин. И така. Дойде при мен и Алекс се научи да пише и да чете. Защото знаете, че всяко дете има нужда от любов. Читал, ако не умее да обича, просто нищо не може да се промени. И това искам да кажа. За снаха ми, защото за нея интервюто искам да кажа. Страшно държа на нея, много я обичам. Значи аз имам две снахи, не ги приемам като снахи, те са ми като дъщери, защото аз съм широко скроен човек и мога всичко да се споделя с тях. Много весела, много готина, всичко мога да си кажа с нея. Какво да ви кажа друго? Освен даже като излезем, аз я безикам, виж какъв хубав мъж мина, той е мой набор. Тя каже, виж майка, той е хубав, той е мой набор. Какво да говорим за друго? И така. Това искам да кажа. Ако ви имате някакви други въпроси, просто искам малко да се промени мисленето за циганите по принцип. Да, повечето не са грамотни, не искат да учат, но пак ви казвам, нямаме социална политика. Имаме деца, които гладуват. Те нямат какво да обуя, за да дойдат в училище. Какво училище, Боже мой, той няма какво да яде. Как да мисли за училище? Как да стане? Може да мисли за училище. Да, наистина. Подаваме молби, сигнали, нали, знаем туж да ги накажат. Никой не ги търси, никой не ги наказва. Ние гледаме на чувство да ги молим тия деца. Ние с каквото можем да им помогнем, търсиме дрехи, обувки и така нататък. И това в повечето случаи, тук е един квартал към Борджа, там са най-бедните деца, там е най-големия проблем. Иначе в целия факултет почти всеки намира начин да си облече детето, да си го обуе и така нататък. Това искам да кажа, че тенденцията е бавно, но се постигат резултати. Важно е, че има развитие в образованието на децата. Има развитие. Има като цяло развитие в циганската общност. Точно. Така. Има развитие. Опитват се да се интегрират, опитват се да излязат извън квартала, да работят извън квартала. Опитват се да живеят нормално. Ако бихте могли да промените нещо в квартала или в самата етнос, какво бихте искали да се промени? Ами аз като цяло не искам нищо да променя. Аз си ги харесвам такива каквито са. Защото те са естествени, истински
хора. Шарени хора. Не би ли искала нещо да се промени? Аз мога ли да кажа? Да, само да се доизкаже, Дани. Айде да. Ами, освен за образованието, не виждам с какво друго може да им помогне. Те са си доста хубави хора. Кажи ти какво. Значи промяната идва от там. Може да се направят вечерни училища за момичетата, които не са могли да завършат. Основно образование, след това средно. В нашето училище едно време имахме такова нещо. Самите майки да се извеждат. Било на театър един път в месеца да се организира, било на някъде на ресторант да отидат заедно самите майки. Самите майки, които са затворени, да контактуват с друг тип майки. Да. Това да се повече социален живот да се организира за майки. Но това естествено идва пак паричната гледна точка. Значи нас трябва да ни подпомага някой. Било от община, бе. Ето, отивам там и им казвам, искам 20 майки да ги заведа на театър, защото много от нашите майки не знаят какво е театър. За жалост, да. За жалост, нали? Да отидат на театър, да отидем на някакво заведение, да си поговориме. Не едно кино да отидем, разбираш ли? Просто трябва социален живот. Но най-важното е да се наблегне на образованието. И затова трябва, отдавна го искаме, сме кандидатствали по проекти, но не ни одобряват. Не мога да разбера защо. Трябва да имаме в нашето училище вечерно училище. Вечерното Защото училище. много майки вече са с по 2 деца и искат да завършат. Много искат. Много отдавна имахме такъв проект. Идваха родителите. Вечерно завършиха при нас 8-ми клас. Много от тях продължиха средно пак вечер. И наистина те си имат работа сега и са добре. И трябва да се тръгне от някъде. Но просто си имаме нужда от институциите, различните От държава зад нас. институции. От държавата за Имаме си нужда от държава. Държавата идва тук само преди избори, за да Защото подкупят ромската хората. жена Иначе няма нищо друго не самочувствие. може. Не ги Няма води до квартала. самочувствие. Повечето нямат самочувствие, защото се притесняват. Аз съм ги наблюдавала, като отидат надолу нещо да пазаруват или да кажат, просто са без самочувствие. Някои, които не могат да се изразяват, не могат да кажат. Нямат го това, защото не контактува. Тя е по цял ден вкъщи, не контактува с никой. Няма го това самочувствие. Ето и ти, аз мога да кажа, защото аз я знам, тя отдавна така нашата деца. Тя нямаше такова самочувствие. Беше много скромно дете. Не е сега с по-различно. Много сигурно скромно годините. дете, да, притеснително. Сега я виждам, ето тя е различна. Тя разсъждава по съвсем друг начин. Това страшно много ме радва. Страшно много. Виждаш и изказа, и външния вид, въобще ми е различно. И това страшно много ме радва. Мерси, приемам ги за комплимент. Не, наистина е така, аз си казвам мнението. Ами, понеже намекна, че институцията, държавата не ни помага и аз се сетих, че единственото нещо, което може да накара държавата да дойде до факултета, нали, хора от, да не кажеме какви партии, е само единствено преди избори. Ето това се знае. Но другото нещо, което пък аз бих искала е, нали, да се промени точно това. Да спрат ромите да продават гласовете си. Както Дани казва, да имаме малко по-голяма оценка за нас. Защото с 40-50 лева и кебабчета и кюфтета няма да ни пределят. Нали? Няма да ни помогне за нищо. Освен ако, например, най-лошото нещо, което може да направим, да дойде някой да ни подкупи 40-50 лева, да вземем кюфтетите и кебабчета. Днеска се наядох едно хубаво, ще си легна и утре, когато имаме едно тъпо правителство, както е сегашното, ще го кажа, живота е такъв. Неграмотни, необразовани хора и безработица. Ниски заплати, да не говорим за пенсии. След като хората работят с години и когато трябва да се пенсионират, те взимат много, много смешна пенсия, бих казала. И това за мен е срамота. Затова хората бягат в чужбина и нямаме в България доктори. Част държавата изнася да сме повече ромите, такива, за да могат да ни купуват. Ще да кажа и аз. А нямаш ли такова чувство? По-лесно им е да са неграмотни. За да ни контролират по-лесно. Защото, извинявай, една майка, която аз не знам ти дали си ходила, аз съм ходила по адрес. Те спят долу на цимента, те няма какво да ядат. Ако дадеш 100 лева, ще ги вземе. Не я интересува кой ще спечели. Да. Разбираш ли ме? Да, но после си биеме главите, защо никой не си ги биеш помага. главата. Точно тези роми ги хващат, които са много зле, разбираш ли? И затова аз така си мисля вече, че не искат да помагат ли, какво се случва, нямам представа, защото сме срещнали с сумати министри, с идвали сумати депутати, сумати проекти, големи обещания и накрая нещо не се случва. Наистина, сякаш те искат
точно Само ромите се да сме говори на това и се ниво. дават обещания. Да няма По-лесно развитие. им е да сме необразовани, за да може да ни контролират, да ни манипулират по-лесно. Да, за да може, когато наближават изборите, да има гласове. Алекс, ти какво мислиш? За кое? Ами за това, че постоянно, когато трябва правителството да дойде в квартал, в факултета да разреши някакъв проблем или какъв е проблема, за да може едно дете да учи, това не ги интересува, но ги интересува това да дойдат, да ти дадат 50 лева, за да ти купат гласа. Съгласна съм с момичетата, много са прави. Абсолютно точно така, както казва. То винаги с ромите е било всичко по-лесно. Така им знася и така го правят. Навън, ако се случи такова нещо, затвор автоматично. Знаете ли за кое ме яд и ще го кажа, въпреки че имаме слушатели ни слушат в момента. Ако аз попадна точно в такъв момент, в който да срещна депутат, който е без значение от коя партия и да го видя как дава пари, непременно го снимам и го качвам в социалната мрежа. Ама той депутата не ги дава парите. Трето и Има четвърто си лице посланици. дават парите. Какво се чудиш? Ще си имат хора. И в този случай, понеже аз искам да си кажа всичко, искам да си похваля тази майка Алекс, дето я учих. Ето една майка, която е много отговорна за детето си. Всеки ден ще дойде и ме пита какво има за домашно, какво трябва да купа, какво трябва да направя. Ще намери начин да я праща. Ето я, Златка. Ето родител, който наистина държи на детето си. Това е родител от многото родители. Така е. Аз също съм родител на 2 деца и Да, ти също си прекрасна. старая се това, което аз не можах като дете да се изуча, се опитвам сега да го предам на тях в смисъл обратната посока. Те да се изучат. Точно това искам да Аз кажа, много да. късно, едва сега се записах в вечерно училище, за да мога поне средно да имам, защото казано честно, мен ме е срам, но си го казвам какво ми е образованието. Не ме е срам да го кажа, Има но нещо понякога ме е срам. живот. И мисълта ми е, че се старая да мога да образувам моите деца, да им покажа и да им кажа, нали, кое е важно за тях. Даже веднъж ги взех с мен на работа, тъй като аз работя като хигиенист в училище Магахан. И ги взеха и двете си деца с мен и им казах, ако не искате и вие цял живот да лъскате подове, а искате като мечта, като всяко едно дете да станете нещо повече в този живот, ви трябва учение. Трябва да се изучите, но не просто до средното и да спрете, след това да продължите, защото всяка една професия си има, нали, определена степен на учене. Населението предимство, когато си образован, никога не мога да останеш без работа. Говоря и много им говоря, опитвам се с думи и вярвам, че все нещо, това, което им говоря, все нещо ще попадне в главичката и в сърчицето им. Ще попият и след време ще има добър резултат. И децата са ти прекрасни. До сега си постигнала добри резултати. Благодаря. Възпитани деца. Да. Да, възпитанието също е много важна Това е част. най-важно. За да може едно дете да учи, нали, то всичко идва от възпитанието, но за жалост бих казал, че има и много невъзпитани, но пък както казахме, има развитие и всичко върви за плюс. Нещо, което бихте искали да добавите. И аз искам да добавя, че ние циганите сме много широко скроени хора. Да. Имаме страшно топли сърца. Сме много готини. И сме много готини. Аз не знам някой... То интелигентните българи го осъзнават, както и тия 2 момчета виждам как се чувстват прекрасно тук сред нас, защото са интелигентни момчета. По-прости хора не могат да го разберат. Ние сме едни от най-топлите народи. Значи, ако някой ни подаде чаша вода, ние ще го върнем стократно. Ние сме много добри хора. Душата ни е танца, ние сме топли души. Танца, музиката, всичко. Ние можем да се отпуснем на макс, мога да работим на макс, мога да помагаме на макс. Абсолютно сме много добри хора. Просто имаме нужда от малко подкрепа. Айде да не кажа много, малко подкрепа. Да. Това мога да кажа. Ами дано този разговор... Искам да кажа, че аз се чувствам българка. Нищо, че ни водят цигани. Ние живеем в България. Ние сме българи, сме големи родолюбци. Естествено. Ние обичаме и българските хора, и химна на България. Да, На всичко наистина. българско се радваме и чакаме с търпение, предаване и така нататък. Всичко ни вълнува. И за войната в Украина се вълнуваме, и за Путин се вълнуваме. Абсолютно всичко ни интересува. Не сме се затворили да ни интересуват само кючета, как си мислят всички други. Естествено, при нас, като се завърши средно, нормално, тук е голям празник. Тук е просто нещо невероятно. Всичките дрехите и така нататък. Еми, това сме ние. И с това се различаваме. Все пак.
Да. Това искам да кажа, че сме топъл народ. Ами знаеш ли защо, понеже тръгнахме да говорим цигани и българи, надявам се нашите слушатели да не се обидят, да не сме обидели никого, поради това, че, нали, защото крайна сметка точно те ни делят българи и цигани. Зависи вече от гледна Да, точка. повечето от тях Да. ни приемат, но има и такива, които не ни Повечето приемат. ни приемат. Ако знаеш как да се държиш, всичките те приемат. Мисълта- Приемат Важно те, но как си ще имат едно държиш. много. Като сбъркаш малко, веднага ти го натяква, че си Да, цигани. или пък ако се ударят, ще кажат циганска работа. Да. Или пък стой тихо в трамвая да не те дам на циганина. Да, наистина. Но знаеш ли, може би аз защо си мисля, че хората за нас, ромите, е погрешно. Може би поради това, че когато идват определени медии, без значение от къде, първото нещо, което ще заснемат, Камборжа. са боклуци, отпадъци, такива неща. Или неплащане на ток. Да. Аз ако си покажа сметките за ток, те ще колабират сигурно. Със Но сигурност. няма смисъл. Или пък просто ако да видят- ги отваряме тия теми. Да, но аз мисля, че точно заради това мнението на хората за ромите ни определя като един минус. Като дойде да снимат нещо, ги води нещо на някакъв интерес към квартала ни, ако се случи така, че точно в този момент срещу тях има семейство в двора, ядат, пият, веселят се и някой е гол до кръста, те няма го заснемат, ето това са ромите. Ето какво Това е материал за представляват новините. ромите. Те Точно. това търсят материал. Да, и снимат, нали, да кажем, както казваме, навсякъде си има и бедни хора, средно бедни, има и богати. Защо не снимат, да кажем, богатата страна на квартал Фалкотета? Защо снимат само мърсотията, отпадъците, бедните Такава хора и голите медийната деца? политика да се показва това. За мен е това. Такава е медийната политика да се показва най-лошото и затова българите говоря и ние сме българи. Така са срещу нас всички да застават. Самия пример за COVID, като ни затвориха само нашия квартал, какво говори това? Не ни пускаха да излезем. Къде го има това? Във всеки блок, ако са... един блок е общ, ако двама са заразени по че другите не трябва да ходят на работа ли? Ето пак тук има... Колко жени бяха уволнени заради това? Да, Заради да бъдат новините. Колко жени бяха уволнени от работа заради това? ни просто. Но знаете, най-интересното е, че най-малък брой от болни на COVID е бил в квартал Фалкотета. Най-малък. Те какво изнесоха? Те Най-малък. какво изнесоха? Че броя е жесток, че тук едва ли не всеки втори е болен. И не ни пускаха. Само до аптека ни пускаха и до пазара. Ами така, тъй след като навън излезе голям силен вятър, ни се наложи в момента да бъдем в дома на госпожа Манова, Йотанка Манова. И ние с госпожа Манова ще продължим темата за жените, за семейството, тъй като знам, че ти имаш добър, успешен 30 годишен брак. Как успя да го запазиш толкова дълго? Значи брака ми е 36 годишен. Значи първото нещо, което е много важно, да намериш мъжа до себе си, е такъв като теб. Да имате еднакви теми на разговор, да сте и двамата, как да кажа, на едно ниво. И брака, дългия брак единствено се постига с много компромиси. От двете страни трябва да има компромис. Ако тръгнеш да се дръбнав и да се вязваш за всичко, никога не може да имаш толкова дългогодишен брак. И винаги трябва да се опитваш да разбираш партньора си. Когато той има проблем, да си до него, да му помагаш. Когато ти имаш проблем, той е до теб да ти помага. Също така аз не мога да се оплакам, но мъж е, как да кажа, много съвременен. Аз никога не съм имала проблеми да изляза или да замина на почивка, било по-денски или ако ми се наложи да отида на семинари. Аз никога не съм имала такива проблеми, както и аз към него не съм имала проблема, ако на него му се наложи нещо. Просто благодаря на Господ, че попаднах на много добър мъж. Предполагам, че аз съм много добра, за да се разбираме толкова време. Това е истината. Трябва да живота се гради на много компромиси. Ако един човек не може да прави компромиси, просто не може да има добър брак. Искам да кажа, че колкото време минава, ние все повече се обичаме и много по-добре се разбираме. Защото сега, като че ли имаме по-дълго време за нас, докато растяха децата, айде децата да пораснат, айде да ги ограмотим, сега сме сами, имаме много повече време за нас. И усещам как с времето разбираш, че това е единственият човек до теб, в зло или добро. Защото децата сега са страшно ангажирани, никой няма време, не са оплаквани, децата са много добри, никога не са ни оставили, нали, ако има нужда. Но по принцип човекът, който е до теб е съпругът или както пък аз съм до него.
И се чувствам щастлива, че наистина паднаха добър мъж и се разбираме. Но истината е в компромис. Ако не може да се правят компромис, защото сега виждам при повечето млади така се получава, не става така, оставям го, намирам друг, намерих любовта, едно дете, второ, трето и така нататък. Не казвам, че трябва да живееш в човек, когато не обичаш. Не съм съгласна, защото и децата растат просто в такава установка. Изнервяща и децата не са здраво мислещи. Като виждат, че родителите им непрекъснато се карат, децата не са щастливи. Така че за мен е най-важното да се обичат, да си правят компромиси и винаги да намират начин как да се вдъхновяват. И мъжа, и жена. Това е за мен. Да, наистина и намирам логика в това, което казваш. И тайната за един дългогодишен брак за нашите слушатели е компромис и дълго търпение към партньора и да е правилният човек. Госпожо Йорданка Манова, да те попитам, какво мислиш? Може ми казваш Лелю Дан, че ние сме кушени. Не се притеснява. Добре. Да, най-добре ще е Лелю Дан. Ние сме се събрали по съвсем нормален начин, няма какво. Питам, какво мислиш? Нарушени ли са правата на жените в ромската етност? За съжаление са нарушени. Ще кажа защо. Значи, пак много мраза, като използвам нас, вас думите, но просто трябва да ги кажа. При циганите е много жалко, че за мен е жалко. Не знам. Много се държи на девствеността. И ако момичето не е девствено, вече край става страшно, не я иска за снаха и така нататък. Обаче, при българите, както мечта един ден това да се случи и при нас, те имат правото да имат един, втори, трети партньор, могат да живеят на семейни начала, да видят дали си паспат, да се разбират и тогава да се омъжат. Докато при нас не става. В пубертета знаете, че хормоните бушуват и нормално е някакво дете на 14-15 години да иска да опита ли момиче и момче. И се случват нещата. Е нормално да се случат нещата, защото децата им е любопитно. Обаче това момиче вече е с извинен. Като се обезчести, то трябва, съжаление, да го прибере това момче. Дали го харесва или не. Или той не е дали я харесва или не, вече няма никакво значение. Това при нас, въпреки че пак ви казвам, има разлика. Огромна начин. Имаме майки, които, ако момичетата са преспали с дадено момче, тях не ги интересува нищо, голяма работа, че си не си действена, продължаваш, учиш, така нататък и въобще не се притесняват от това. Оставя децата да се развият. Случват се и такива неща. Но в повечето случаи така се получава. 13-14 годишни момичета и момчета. Да, поради това, че решиха да бъдат заедно, трябва да плащат цена, трябва да бъдат заедно. Точно така. Трябва това да се преодолее. За мен е нормално да има един втори партньор, да може да си го позволи, да станат на 18, 19, 20 и по-нагоре. И тогава вече здравомислещи хора ще могат да създадат семейство, но за жалост имаме го. По-рядко е, но като стане, то веднага и в медиите гръмва, че става. Да. Но не е чак толкова често. Но го имаме, държи се на това. Да, и след това, за жалост, дете отглежда, точно заради това. То няма и здраво семейство, дете отглежда, пък се усетят нашите момичета на 22-3 години вече, какъв е живота. Пък тогава започват да се оглеждат и настрани, и тогава вече нещата стават много. Защото те не са живяли, не са виждали нищо от живота. Да. На 13 години да се омъжиш, да отгледаш дете, да чистиш, да готвиш. Тя като едно момиче на 15-16, да кажем, се наложи да отиде в семейството на момчето да живее, само защото е преспала с него. Да. И тя го е направила дали от харесване, без значение, но не и любов. И след време, когато достигне определена възраст, която вече може и осъзнава какво е любов, тя тогава осъзнава, че не го обича или пък обратно момчето не я обича, но плаща цена само защото е преспал с нея, плаща цена да бъде от толкова ранна възраст вече мъж, който да се грижи за жена, и да започва да изхранва семейство. И заради това се прекъсва и образованието и отива да работят. Се прекъсва. И когато достигнат тази възраст да могат да направят разлика от привикване, привличане и любов, те се разделят и затова няма успешни бракове при ромите. Да, но при ромите в повече случаи за това са неуспешни браковете. Точно за това е. И другото нещо, което искам да кажа.
Както едно време на село е било, знаеха се всички по селата, ще вземеш това момиченце от добро семейство, нали, да се приберат. Така и тук при нас е също. Едно време, значи това е българска традиция за дърсвеността. Не знам дали вие знаете. Едно време се държало на дърсвеността, благарек е имало при българи. Ние като че ли тази традиция сме запазили, ама много дълго време. Ние не можем да излезем от тази традиция. Много дълго време. И мисълта ми е такава, че всяка майка, аз се поставям. Ако знам, че това момиче е било с много мъже, естествено, че няма да искам за снаха и това за мен ще е съвсем нормално. Аз съм спитала едно добро, интелигентно момче, много ясно, че няма да искам такова момиче. Но ако знам, че сина ми е преспал с нея преди това и са имали дълга връзка, след това ми я доведе и не е действено, това за мен няма никакъв проблем. Или е забременяла, ми я довел, също няма никакъв проблем. След като те двама се чувстват добре и се обичат. Но като, нали, от моята позиция, както всяка майка по света, не би искала и момиче, което е било с, нали, с много мъже. За мъжете е по-простимо, ама за момичетата. И така при нас това е проблема. Просто на 13-14 години им е любопитно и повечето бъркат и така се получават нещата. Да, за жалост. Но има разлика, нали? Вече успяват да се съхранят до 19 години, заедно се крият си от родителите, имат си сексуален живот и накрая решават да се приберат. Да, напоследък Напоследък е така нещо. Да. Ами, ние сме на финала на предаването. Дани, би ли искала да добавиш нещо? Какво да искам да добавя? Просто като цяло циганите сме сложна материя. За вас, българите, сложно да ни разберете. Защото не живеете с нас заедно. Сложно е. Така отстрани, като идвате за 1-2 дни, ние ви представяме част от себе си, но вие не живеете с нас, не познавате културата ни, не ни познавате по характер и не може да ни разберете. Това искам да добавя. Затова ви предлагаме една седмица при нас тук, да видите как се живее. Реалити предаване. Реално предаване, за да осъзнаете наистина за какво. Ми ще помислиме след време, ако предаването се развие както трябва. Аз работя примерно с психолози и с социални работници, работя с много българи. Те са част от нашия живот, от циганския живот. И за някои неща не могат да ни разберат. Ние го говорим и те не могат да ни разберат. И ти му го обясняваш го това и те гледат и казват, ами не мога да ви разбера. Да, но знаеш ли... Нормално да не могат да ни разберат. Значи всеки си има различни традиции, обичаи и това е съвсем нормално. Да, но реално погледнато, живота ни е почти един и същ. Почти един и също казвам, като ежедневие. Като ежедневие, да. Семейства, задължения, сметки. Всичко абсолютно също. Като ежедневие, да, но ние циганите не сме егоисти хора. Предимно гледаме за семейството, за децата, за майка ти, за баща ти. Оставиш себе си малко по-встрани, гледаш предимно за всички около теб. Докато при българите те поставят себе си на първо място. Преди всички. Значи при нас, ако някой... Не говорете така, защото момчета могат да се обидат. Да, надявам се да не сме... Не навсякъде е така. Значи навсякъде си има различни хора. Разберете го и при българи, и при цигани, навсякъде си го има. Само един пример ще дам. При нас, ако се разбере, че някой оставил родители си в старчески дом, това е... За нас това е нещо страшно. Нещо страшно. Значи от тия хора нищо не става, разбирате? Падат Ние страшно държиме на родителите си. При нас рода е много така... Родствената връзка е много силна. Може да ти е много тежко, може да е с деменция родител, може знаете за какво става. Просто и последно ще се бориш, но няма да се. Да, наистина нашите слушатели бихме казали, че за нас човек с авторитет е човек, който наистина се грижи за родителите си. Ако един човек има уважението към родителите си, за нас този човек е авторитетен човек. Да. С добро. Да. Просто като цяло ние, циганите, обичаме да сме заедно с семействата ни, взаимни да сме. Не може да се отделим. Имаме единство. Това е от най-добрите ни качества. Едно от най-добрите ни качества е това. И сме много талантливи. За таланти да не говорим и артистични, и певци, и музиканти. Ние да имаме страхотни поети, страхотни писатели. Да не ги изброявам. Просто искам да ви кажа, че наскоро, не знам дали сте чували за Якоб Джераси. Не сте чували. Той евреен ни заведе с Александър Марк. Бяхме в Израел. И там ни заведе в такива училища, смесени училища.
И видяхме хората как приемат различните там, в Израел. Просто толкова им беше интересно от нашата култура да им разкажеш, от нашите случки. Те ни запознаха и видяхме как то негърче, китайче, такова с каква любов работят учителите с тия деца. Какво дават за тях. Докато при нас това е малко на кантар. Винаги ги делат децата. Аз съм толкова години. Много рядко да има качествен учител, който да не дели децата. Разбирате? Повечето, ако ще детето ти да дрънка, да облечено такова, винаги детето е отзад. Защото и другите знаят, че е циганче и много така не могат да се внимание. Въпреки, че има и други страни, аз не мога да се оплача. Моите внуци никога не са имали такива проблеми. Децата ми също не. Но има такива случаи. Когато много му личи на едно дете, нали? Много тя дете. Баш се циганче, просто е нещо страшно. Ами, да, и най-вече самите съученици избягват да играят с тях поради това, че родителите вече са ги настроили. Подробности са какво били става. Просто колко деца са се местили тук при нас заради това. Да, Да. Те след като сме в края на нашето предаване, искаме да пожелаем на всички наши слушатели много здраве на първо място, много успешни бракове, а на жените бъдете все така красиви, усмихнати и винаги лътезарни. Уважавайте себе си На първо и не място. допускате никой да ви мачка. Точно така. И благодарим на прекрасните ни хора, които специално не ми им благодаря. Точно така. На много добрата ни водеща, много лъчезарната, много истинска. Не, наистина си такава. Аз не обичам да правя така. Знам, не ми го казвали. Просто ти идва отвътре, моето момиче. То може да имаш 3 висши образования, ако не знаеш как да го направиш искрено, не може да се получи, го правиш много искрено. Идва ти отвътре, разбираш ли? И ти благодаря, наистина и мен ме предразположи. Аз съм давала много интервюта, не звучи клиширано. И така съм била по-притеснена, докато с теб така много спокойно, много хубаво ми мина, наистина. Радвам се. Хубаво ми мина, да. Ами ще пожелаем здраве, радост и щастие на нашите слушатели. Очаквайте следващия епизод и запомнете едно. Мъдрата жена съгражда дома си, а неразумната го разпилява със собствените си ръце.